В момента сме на поредния огромен проект. Никога до сега в моята кариера не съм снимала нещо подобно. Снимаме трета и четвърта серия на... Не точно Акула, защото нямат още... Даже и работни заглавия нямат. Да, Акула и Тръгва си бяха наистина много така... Поне така си мислихме до сега, че бяха мащабни. Сега нещата са наистина много професионални. Израснахме, пораснахме, дейно си той е нараснал. И така. И слез от колата, така се едно искаш да си виж цялата сила на това. Благодаря. Да, по принцип те са с експлозиви, защото никой няма екшен от тях. Нищо няма да гърби. Не, нищо.